в клуба по художествена гимнастика Грация всички се организират за посещението на Лаура Траац. Нашата олимпийска шампионка е тук и ще прави мастер-клас. Така че родителите бързат с децата на време. Всички се позиционират на килима и чакат нашето златно момиче, което ще направи мастер-клас. Тя вече е в залата, така че всеки момент ще се появи и тук на място за специалното и посещение и визита в Варна. Всички са готови в очакване на олимпийската шампионка.